на всички, стартираме едно ново събитие за град Пловдив, което обединява културата на Кранево и изкуствата в града, наречено е Вкусът на Пловдив. Благодаря на всички. Искам да се обърна първо уважаеми инженер Дръжиков, заместник мет култура и туризъм на град Пловдив. Уважаеми господин Енев, председател на Сдружение хотелиери и ресторантьори Пловдив. Уважаема госпожо Симекчиева, председател на регионална занаятчийска камера Пловдив. Уважаеми господин Борухов, председател на Асоциация на професионалните готвачи Пловдив. Уважаема госпожо Маджирова, директор на професионална гимназия по туризъм Пловдив. Уважаеми шеф-готвачи Звездев и Лефтеро, давам думата на инженер Дръжиков, който ще каже приветствени думи от името на община Пловдив като основен спонсор на събитието и ще направи първата символична хапка на първия фестивал, кулинарен фестивал Вкусът на Пловдив. Уважаеми дами и господа, за мен е изключително чест и удоволствие заедно да открием едно наистина кулинарно шоу, фестивал, който съм сигурен, че ще прерасне в едно традиционно мероприятие с годините, което ще се развива и което ще допринася за удоволствието на пловдивчани и гости на града.